камик. Здравейте хора, аз съм Кирчо и днес ще играем Awesome in the Forest. Това е играта, която оцелявате и че трябва да събирате предмети. И тук имам... Доста бавно. Добре, съзимаме водичка. Стрима ще забере 200 000 абоната за Awesome in the Forest. Защото не правим наляшки. О, имаме Сезар. Еват. Да знаете хора, че се прибираме у нас. Добре, че имаме Сезарче. Ето ние у нас сме. Ето Адри. В нас сме. Минава времето. Ли знаеш?